Здравейте, драги зрители, аз съм Мойса и добре дошли в следващия епизод на Vault Hunters. Днес имаме много важна задача, а именно Vault. Нека да започваме с приготовленията за нашия Vault, като за начало имаме мечове, кирки, работи, имаме шълкърбокс, имаме Войчо ние с нас, няма проблем. Така, първо да спим. Мистър, къв си ти? Нека да спим, благодаря. И така, вие как сте днес? Какво правите? Между другото, сложих в Animal Pen няколко животни. Нека ги нахраним първо, да им кажем добра вечер. Добре сте ми дошли. Вземи. Да. Вземи и ти. И ти вземи. И сега има. Между другото, интересен факт, ако си оставим кирката ето тук, не кирката, водата ето тук и цъкнем десен бутон, получаваме яйца. Найс! Чакай сега да видим къде оставим яйцата. Да, честити яйца. Благодаря. Много грозно. Да. Време е да се енчантаме един лък. Infinity. Punch 2. Unbreaking. Да, моля. Време е за Волт. Както ще забележите в долния ляв ъгъл, имаме таймер 25 минути, който няма да тръгне да върви, докато не излезнем от тази стая. Хубаво е да си гледаме минимапа на къде вървим. В случая вървим на запад. И първата стая, която е, започваме да разузнаваме. Да слезем надолу. Кофа, помогни ми. Така. Чуваме тези спаунери, които издават един фц звук. Този фц звук означава, че спаунера спаунва известно количество мобове и след което спира да спаунва. Ние нямаме броня в нас, между другото. Доста сме податливи на шамари, но няма проблем. И ще шамарим и ние. Здравейте! Това е чемпион. Това е шампион. Шампион в тежка категория, дами и господа. Този пич удари ли ме, приключваме филма. Защото е... Вземи си. Шампионите са много полезни да ги убиваме заради тяхното XP после накрая. И ни дават интересни работи. Дават ни ето това, което после ще можем да идентифицираме и да си вземем наградата. Това беше една стаичка. Всички стаички вървят надолу. Нашата цел е, влизаме, взимаме каквото взимаме и продължаваме напред. Без да се бавим много. Сега е момента да използваме нашия вайл и даш и продължаваме напред. Ние дойдохме от запад, нали така? Да. Не, по-скоро отиваме на запад. Към следващата стая. Off we go. X mark the spot. Това е уникална стая. Ще рискувам да умра в момента, защото или получаваш нещо хубаво, или получаваш нещо много гадно. Аз нямам и блокове даже. Добре. Нека да видим. Стаята чака малко. Супер! В този случай стаята е хубава, добра с нас, иначе има вариант да ни даде много мобове. И това никак не е добре. А в нашия случай ни даде Ornate честове, които са за брони, за апдейтване на нашият гер. Което е много добре. Нека да... Има няколко различни разновидности на честовете. Както виждате, тук пише Common Chest, а тук пише Omega Chest. Различните разновидности дават различен вид лут. Колкото е по-добър честа, толкова по-добър лут дава. Здравей, скелет. Както виждате,
В началото, когато влязохме в самия Vault, пише Beginner's Grace и Beginner's Insurance. Тоест, Beginner's Grace представлява когато бъдем убити, че няма да си изгубим нещата, а Beginner's Insurance означава, че самите съндъци не могат да бъдат трапнати. Демек да имат капани в тях, което е доста приятно. Аз бях доста голям късметлия за това, че си намерих още в втората стая, мисля, че X-Mark the Spot Room. Това е Epic Room, т.е. велика стая, в която няма мобове, няма как да се спамват мобове. Ето нашия монолит. И ние сме готови с обжектива на Волта, но нека си експлорваме още, да си взимаме някакви неща. Както виждате, бутчетата ми са пълни, но аз не се хилвам. Единственият начин да се хилваме е с моя вайл. Този вайл е задължително нещо, което трябва да си направите. И според мен е доста добро нещо, което може да съществува във вашия инвентар. Просто причина, че вайлът, вместо да си правите по 16-17 полшани, както беше в началната версия на модпака, просто си правите един вайл, който да ви помага винаги. Нека се върнем в началната стая и да хванем по друг път. В този случай ще ходим на север. Друго интересно нещо, във Волта не можем да си правим waypoint къде ни е портала, т.е. ако се изгубим. Съжалявам много, но просто няма как. Не. Искам да разгледам какво има в стаята, мистер. Добър вечер. Здравейте, приятели. Чувам някой зад мен? Лош? Здравей, Лош. Яки неща. Чувам някакви работи. По принцип в волтовете за напред може да има такива Dungeon Room, но за тях когато стигнем до тях. Dungeon Room и те са Challenge Room, т.е. там е на определен вид моб. Добър ден. Само няма да се биеш, господине. Така. Да видим какво можем да си откраднем от тук. Благодаря ви. Орнейт. Да. Няма да се биеш, ей. Само няма да ми грухтиш, господине. Жалко, че не мога да взема още неща. Я да видим какво можем да съберем тук. Може да съберем някакви неща, да? Да си вземем нашата каска, нова. Предполагам. Всички волт неща са много по-добри от нормалните ванила неща. Нека се връщаме към нашия портал, да избягаме, Всъщност ние не бягаме, ние спечелихме току-що обжектива на Волта, което означава, че можем да се приберем вкъщи като победители. Ние сме повелителите на 4 Волта. Колкото повече време седите, толкова повече експириенс ви дава, но в нашия случай, както не сме подготвени за Волт с шилкър боксове и всякакви такива хубави, прекрасни неща, може би ще е време да си ходим вкъщи. Честито! Тук гледаме нашият експириенс, колко точно сме взели. Тук гледаме статистики, колко монетни купчинки сме щупили, колко честове сме лутнали, колко руда сме изкопали и така. Това го получаваме, когато завършим обжектива на Волта. За сега няма да го отварям. И да разгледаме какво сме взели. Да ядем. И да разгледаме какво сме си взели от Волта. Като за начало е тези работи, които нека си ги сложим в инвентара. И започнем едно по едно да ги идентифицираме. Напълно на рандом ни се падат нещата. Double Blade. Това е много як файнд. Тези със сигурност са много по-добри от нашите. Както виждате, нашите са от лявата страна, а тези новите са от дясната. Виждаме, че имаме един армор. Ако натиснем хаш, виждаме, че нашия дефенс е 0. Ако сложим тези, директно нашия дефенс ще стане 3%, което е много добре.
Само да ги сравня с нашите. Тези десните са с малко повече армор, но пък левите с 5% item rarity, което в Волта означава, че ще намираме 5% повече по-редки неща. Нашият магнит, нашият нов меч и щит. Щита се слага в офхенда и не можем ние да блокираме. Самия щит си блокира, когато реши. Десен бутон, Shift, right клик и имаме няколко нови неща. Като за начало започвам да си събирам. Аз съм лихвар. Тези джуали, които получаваме, както виждате, Ornate Affinity пише на този. Това означава, че когато се сложи върху кирка, например, ще чупи много по-бързо Ornate честовете, от които взехме тези брони. Да видим и другите, които ни се паднаха. Също така да погледнем нашата книжка, да видим дали сме изпълнили някой квест случайно. Да. И това също ни дава меч и щит. Това е пръчка. И това е доста по-добър щит. Доста по-добър щит. Директно си слагам него. Нови гащи. Този меч даже не искам да го гледам, защото този е по-добър. 25% на немъртви отгоре демидж, 16% на air damage, 8,5 attack damage. Това е в смисъл, нашия диамантен меч пред този меч е все едно удрям с пръчка, дами и господа. Така, нека си ги оставим тук. Както вече разбрахте, това е джуал. Този джуал се поставя върху... брадвата съм забравил да си видя. Този джуал се поставя върху нашите инструменти. За в бъдеще ще можем да си направим доста по-силни инструменти от диамантените, така че няма да бързам да поставям каквото иде на което иде диамантено. Да видим нашата брадва. Нашата брадва е Chilling Cloud, Attack Speed 7%, 11 Attack Damage, 1,1 Attack Speed. Мисля да си ги направя и двете, да. С това ще можем да правим какъв тип да изглежда нашия волт, но това в бъдеще. Вече съм тук. За нашият въпросен ще ни трябват тези неща. Един Ender Pearl. Така. Отваряме си Crafting Table, доста лесно. Хоп. И сме готови. Сега това, когато си го разнасяме с нас в волта, ще събира ето тези неща. И ни дават пауч. Ако дойдем в нашия пауч, дойдем на колелото и цъкнем тук и Select All Slots, т.е. всички тези неща, които ги имам в момента, ще ги селектне и когато събираме тези неща, директно ще влизат в паучът ни. Няма да влизат в нашия инвентар. Да изпълним нещата за Vault номер 2. Именно. 4 дът. Имаше неща, колко видях. Имаше пръчки. Така. Гърста. Дът и 5 броя. Така, благодаря ти. И... Панк. Bounty Table. Тук имаме най-различни видове неща, които можем, като квестове, които можем да активираме преди да влезем в Волта, и тези различни квестове ни дават различни неща тук, на този тейбъл. Като например, ето това ни казва, че да убием асасин модове 9 в Волта или да изкопаем 2 Bomb Ignite. В нашия случай можем да активираме по един баунти, т.е. по едно баунти. И вече след като ни е актив, в момента в който изпълним волта, нашото баунти ще бъде изпълнено. И ще ни даде наградите, които пише. Награда. Благодаря. С това нашият епизод в Vault Hunters приключи. Надявам се да се видим по-бързо в следващият епизод. Аз бях Мойса и чао!